Какво ми беше така налегнал тебе? Знаеш какво гадно беше? Супер гадно ми беше. Това е ужас. Ние няма да се разведем, аз съм убеден дори да го види това Мария, обаче просто майките и бащите... Да бе, как, ами моите. Страх ме е. От мене си. Не случи човек ми. Моят пари. Сега Не сме се целували. Добре, сега тя такова. Тя при положение, че знае, че си ще връбтия. Ти. Да, откъде да се познае. Добре, тя не се ли е почти притесни, че ще спиш глава до глава с жена друга? Виж сега, тя е малко либерална. Да, наши годо тръгнаха преди 10 години. Аз така на етап питаха, може ли правя се, ако стане това, че да правя се с друго момиче. И тя вика, не, вика, може само да духаш. Да, се гушни пред тебе, моля. Не. Може да чука кръчета с колигът, но... Абе, на мен не ме бъркат, ти много добре знаеш, че секса се прави дори да си в цикъл. Едно нещо се случва от двама човека. От двама. Тя ако не е искала това нещо, е нямало да стане. Знам, но то така ли, Няма как да те обвини на тебе, разбираш ли? Защото тя си е в пълното право да ти има изпускане на чувства, разбираш ли? Да. Ние не сме се духали. Готите.